Казвам се Мила Атева, на 30 години съм, дизайнер съм, правя дрехи, продавам дрехи и го правя в София. Мисля, че правя забавни дрехи за хора, които се харесват, които са освободени, които знаят какво искат или пък са тръгнали по този път. Старая се да ги накарам да се чувстват по-добре в собствената им кожа. Без да ги префасонирам, без да им налагам моето мнение. Като малко много ме впечатляваше магазинерките как повиваха сиренето и пишеха и кашкавала така с опаковка го и синикалкото отгоре надписваха. Да бъда магазинерка прерасна в това най-вероятно. Бях пратена в езикова гимназия, за което сега не съжалявам, но тогава ми беше много мъчно. И като завърших средното си, започнах да уча мода и бях най-прилежната студентка ever, защото в училище имах доста проблеми. Но в университета даже имах стипендия за отличен успех. 5 години в университета и сега почнах седма да върша това, което върша. Първата ми изява беше дипломното ми ревю. И беше такава тръпка и такъв зор до това ревю и емоции, много телефонни разговори, много хората търсят и всички си много важен. На следващия ден ревюто беше приключило и телефонът ти мълчи. Много ме дразнеше това ти си артист и ти си много артистична. В един момент го приех, защото разбрах, че наистина съм артистична. Това не носи позитиви изобщо. Това е работа за пари, която е приятна. Трудна е, като всяка работа с хора, но моето специално не е изкуство. Може да стане изкуство някой ден. Трябва да си минал през много неща, да имаш опита, това, което излиза от ръцете ти да те задоволява. Аз харесвам прецизната изработка. Едва ли има някой, който харесва мърлевата работа. Аз правя единични бройки, защото имам отношение към уникатите. Правя ги в по-комерциален вариант, защото ми харесва да можеш да си позволиш нещо уникално за не толкова пари. Да, бих отделяла по половин година на една дреха с удоволствие и тогава може да стане изкуство. Ама на този етап, ако някой каже, че това е изкуство или някой от моите колеги, които са на това ниво правят изкуство, е някакво превъзнасяне, абсолютно излишно е. Това наистина са просто дрехи. Не съм искала да правя нищо друго. Или съм искала пак за същата сфера. Но не си представях, че ще правя точно това ден, когато започнах. Не мислех, че ще изглежда по този начин. Представих си го по-лесно, представих си го с повече свободно време, представих си го по-артистично, а то е доста злободневно. Има арт момент от време на време, но си е бизнес. Голямо удоволствие ми носи да си почивам. А почиването аз си го виждам като не правя абсолютно нищо. Естествено, ако е на плаж, би било перфектно. Обикновените неща ми носят удоволствие. Не искам нищо свръхестествено. Работата ми носи удоволствие. Не всеки ден, но ми носи удоволствие. Обичам да пътувам много. Музиката. Трябва да има саундтрак за всичко. Аз много обичам хумора. И дали ще се смея с приятели, или ще гледам нещо смешно, или ще чета нещо смешно, хумора много ме разтоварва. Най-голямото ми удоволствие е първо в момента, в който си купувам платовете. Втория етап е, в който видя, че това, което съм направила, се е получило. Особено когато експериментирам нещо ново, тогава задоволството е страхотно. В момента, в който видя, че се получава е така грубо, губя интерес. И затова не шия, смисъл, и не умея да шия, защото аз не съм от хората, които доизпипват нещата. Аз оставям на другите да ги изпипят, пък аз се мести на следващата идея. И третия етап е, естествено, когато хората си тръгват доволни. Това е страхотно удоволствие. И на мене ми е много готино да си облека новата рокличка. И обувчиците, и да се пофръцкам с тях. Аз съм материален творец, трябва да видя и да пипна, за да нещо следващо да се появи. Което е много лесно за самозареждане, защото не чакам някаква такава велика муза да му удари. Просто ми трябват хубави материи и съм готова. Има начин всяка жена да изглежда супер атрактивно. Просто трябва да се покаже каквото трябва и да се скрие каквото трябва. Виждала съм как мъже се обръщат след жена, която повечето ще сметнат за не толкова красива, и съм виждала как игнорират мега хубавици. Така че всичко е въпрос на това как ще се поднесе информацията. Когато поемаш ангажимент, пък аз поемам доста ангажименти, за мен е немислимо да не ги изпълня.
И в този ред на мисли, в дните, които не искам да го правя, просто трябва да го направя. Имам си мечти. Те са такива сценарии. Единия е как джуркам манджи и гледам деца. Другия се мечтая да е така една сутрин да въртна ключа и да хвана една раничка и да не се върна повече. И другата ми мечта е това нещо да се промени. Да го имам в вид, в който има витрина и зад витрината има повече пространство. Може да не е в София. Даже ако не е в София, още по-добре. Мисля, че основният ми късмет е това, че в момента знам какво искам да правя. И знам, че с това съм едни гради пред много хора. Не, че се състезавам с някой. Просто знам колко ужасно, когато не знаеш какво искаш да правиш, защото съм имала и такава фаза. И искам да кажа на хората, че съм късметлийка.